Отново има технически проблеми при закупуването на електронни винетки в час от търговската мрежа. От Агенция пътна инфраструктура съобщиха, че към момента електронни стикери могат да се купят от сайта на системата bgto.bg. .bg, мобилното приложение, терминалите за таксуване и на касите на Агенция пътна инфраструктура. Това означава, че от останалите места клоновете на едно бензиностанциите на Гише, както и от български почти няма да се закупува винетка. Поради технически затруднения, електронни винетки не могат да бъдат купени чрез националния доставчик на услуги, с който Агенция Пътна инфраструктура има сключен договор за разпространение. Работи се за максимално бързо устраняване на проблема, уточняват от агенцията.